аз съм Диляна Ботева, преподавател, професор в Софийския университет, където стари история, трапология и средновековна история. И ще си позволя, макар че наистина трябва да спазвам времето, да отделя 5 минути от времето, което ми се полага, по молба на професор Иля Подкопов, да представя една наша кауза, с която сме се захванали петима колеги, но започнахме петима декември месец 19-та година. Само за реално по-малко от 3 години успяхме да привлечем наистина изключително много съмишленици и да отметнем колосална работа. Става дума за каузата българска нумизматика, кауза, която за съжаление от гледна точка на българската общност, а не на отделни представители на българската нумизматика, за съжаление беше загубена в световният информационен обмен, в световната наука, в резултат на което материали, които са български материали, съхраняват се в българските музеи, произведени са на територията на днешните български земи, макар и в рамките на провинция Тракия или Долна Мизия, са предоставяни за обработка от чужди изследователи. В същото време, едно от най-големите имена в момента на световната нумизматика, професор Франсуа Бюкалатай, дългогодишен преподавател в Сорбоната и много-много други титли, научен секретар на Световният конгрес, Световният нумизматичен съвет, България, територията на днешна България е с най-голямата концентрация на златни и сребърни монетни съкровища в цялото Средиземноморие. Много ви моля, обърнете внимание на това. Днешната българска територия е с най-голямата концентрация на монети сребърни и златни в цялото Средиземноморие. В същото време българската нумизматика, за съжаление, като общност, наистина беше направила сериозни отстъпки от постиженията в средата на 20 век. След това решение в този петчленен екип, нарекахме се Dream Team, професор Иля Прокопов, доцент Юлия Цветкова, доцент Валентина Григорова, доктор Лили Грозданова, която мога да кажа, че е мотора на всичкото това, което се случва, тъй като има огромна дигитална експертиза и всичко, което за нас е невъзможно, за нея е възможно. И моя милост, успяхме за по-малко от 3 години да постигнем наистина страхотни успехи. На първо място два проекта имаме международни. Единият е Древна Тракия в цифри, в който проект залагаме изключително много не само на дигитализирането на материалите, но и на въвеждане на интердисциплинарност по отношение проучването на монетите. На следващо място имаме една международна нумизматична мрежа, финансирана от немската фондация Александър фон Хумболдт, която започна с 20 членове, основно България, Германия и тогава Русия. В момента сме 33 членове с представители от 4 континента, включително Африка, включително Австралия. Над 90 доклада от 4 континента. Африка нямаме, но имаме Азия този път. 4 японци ще присъстват. Австралия ни е представена. С над, или по-скоро около 150, над 150 участника. И това, което предстои също, е Софийското нумизматично училище, една инициатива, за която отдавна мечтаем, да създадеме възможност да подготвиме нумизмати, специалисти, които да работят наистина за каузата българска нумизматика. Това нумизматично училище е ориентирано към света, не само към българските млади изследователи, но има квота за български млади изследователи. Накратко, нашето общество с кауза българска нумизматика наистина вече имаме страхотен успех и ни се струва, че това е истински принос към каузата българска наука като цяло. С това вече не толкова кратко въведение, преминавам към доклада, който съм заявила.
латинска благословия или сабазиев жест. Виждате, има въпроси какво, как и защо. Краен отговор, за разлика от миналата година, когато казах да, Тракия е създадена 47-ма година и това може да се приеме за нещо фиксирано. Тук крайни отговори няма да чуете, ще видите само въпроси, които наистина вълнуват света. Какво представлява този жест, за който става дума? Жест, който в 1904 година е определен като латинска благословия, Бенедикцио Латина, от Кристиан Блинкенберг, един датчанин, който се занимава с тази проблематика, защото в Копенхаген, в музея в Копенхаген се съхранява една от най-впечатляващите ръце, които се определят като сабазиеви ръце с така наречения сабазиев жест. Към момента на територията на цялата Римска империя, обърнете внимание, това са паметници, които са документирани в рамките на Римската империя, преди това ги няма като артефакти и като изображения, са около 80. Не са толкова малко, но не са и кой знае колко много. Всичките те са само десници. Имаме едно единствено изключение, то е от територията на България, селото Ученица на около 15 км югоизточно от Плевен, където ръцете са чифт, дясна и лява ръка. Изключение на цялата територия на империята. Това, с което правят впечатление тези ръце, ще покажа още няколко снимки, но само да обясна. Става дума за жест, който събира малкият и безименният пръст към дланта, другите три пръста са изправени. Всички ръце, абсолютно, ето така, всички ръце, които са намерени до момента, включват задължително змия. Змия или се омотава около китката и продължава нагоре, или е само нагоре без около китката, но змията е задължителен елемент. И другият елемент, който е много чест, има, за съжаление, не за съжаление, имаме няколко изключения, това е тази шишарка. Обърнете внимание, тази шишарка, ето тук ще я видите също, ще я видите и в другите паметници. Няколко са ръцете, са базиеви ръце, при които имаме само шишарката и змията. Нямаме други иконографски елементи, което показва, че шишарката играе много важна роля в тази иконография. Ето още такива изображения, да ги видите. Ръцете, пинива шишарка. Много често, но по-скоро понякога, не много често, отгоре на двата високи пръста е поставена една светкавица, върху която е кацнал орел. Орелът обикновено, съжаление, е щупен, имаме обаче и такива запазени. Този сабазиев жест се вижда върху едно изображение, сребърна пластина, намерена в днешна Испания, античното селище Емпорио. Обърнете внимание, това е богът Сабази, той е направил този сабазиев жест. Но обърнете внимание, че тук при олтаря имаме две ръце с този жест. Тоест на това изображение имаме три такива сабазиеви ръце. Освен това, обръщам внимание на Кадуцея. Много са ни паметниците, при които сабази е свързан с Хермес, което е важно и което може би ще има значение за помощ. Тук са три образа на една и съща ръка, която е изключително натоварена с символи и затова си позволих да й дам три различни гледни точки. Върху тези ръце се виждат жаби, виждат се гущери, вижда се костенука. Ето тук съм дала един, ето орела, запазени, два-три случая имаме с запазен орел. И тук съм дала една от ръцете, при които имаме запазена шишарката, която е като основен символ. Този жест, след като беше наречен латинска благословия от Бликенберг 904 година и от тогава до ден днешен 120 години всички го дефинират като латинска благословия, си позволих преди вече 20 години да поставя под въпрос основанието за тази дефиниция, защото в крайна сметка латинската благословия е понятие от християнството, а ние говорим за време, когато християнството първо не съществува и второ християнството идва като отрицание на тази религия. Тоест не би трябвало да бъде дефиницията латинска благословия. Позволих си да введа понятието сабазиев жест, и като именно при сабази това е най-характерният жест. Имаме го и в няколко други случаи.
Измежду тях най-характерният е тракийският конник. Благодаря на господин Границки. Не знаех, че излязва и тази книга. Детската ми любов е тракийският конник. 40 години празнувам тази година занимание с конника. Тези са изображения, бронзови изображения на конника, за които след мъничко ще говори нашата дипломантка Татяна Байкушева. Изключително интересен феномен, който до сега не е разглеждан в науката и за който по принцип трябва да се говори допълнително. Просто нахвърлям изображенията, да ги видите. Ето част от изображението на тракийският конник. Виждате го над краката по същия начин. Изправен палец, показалици, среден пръст и двата малки крайни пръста свити към вънта. И това е ръката от село Красен, за която казах изключително бижу, смея да кажа. Дължината, виждате, 11 см, просто зашеметяващо. И което е особено важно, обърнете внимание, на тази орехова черупка имаме панта, имаме щифт, което показва, че тази орехова черупка е имала своето капаче, което се е отварило и затварило, и не всеки и не по всяко време е можел да вижда вътре изображение. Каквото и да означава това. Тук можем само да гадаем. Въпросът как? Големият въпрос е. Какво представлява този жест? Защо този жест е така тясно свързан с култът към Сабази и по какъв начин може да бъде интерпретиран? Предложенията са безкрайно много, често пъти нямащи нищо общо помежду си. Тук съм извела само няколко примера. Жест за благословие и изцеляване, божествена помощ и закрила, благословия, показваща помощта и защитата, давани от Бога на поклонниците. Тук специално съм го подчертала. Шефът Петър Горбанов се ангажирал с тази теза, следвайки Хюго Гресма. Означение за божествената триада, вероятно Персефона, Зевс и Сабази. Жестът е описан като благословие без допълнително уточнение за отношението към Сабазиевихо. Свързан с рецитация на свещена формула, а ръцете са използвани за благославяне на богомолци. Коментари за самата вдигната ръка, а не за жеста. Вдигнатата ръка – знак за доминация. A gesture of speech – знак на слово, знак на реч, знак на може би на проповед включително. Означаваш тайни, усвоени при инициацията на посветените в Сабазиевите мистерии. Това е един съвсем нов текст 2018 година от Сузане Бернет. В отделен слайд съм обособила мненията на трима наши изследователи, които работят буквално отдадени на темата Сабази. Основно професор Маргарита Тачева и професор Александър Фол. При професор Валерия Фол това се появява като допълнение към други нейни изследвания. Маргарита Тачева. Първоначално централен символ в ръката на Бога била шишарката. Впоследствие тя се превърнала в един от многото символи, изобразявани върху този вид паметници. Така, даряващата плодородни ръка на Бога, символизирано чрез поднасената от нея пиния в жишарка, даряваща плодородни, обърнете внимание, никой до този момент не е намеквал изобщо за това. Постепенно е загубила този смисъл, но е запазила характерния при това поднасене жест. Александър Фол, също в две публикации. Ръката на Сабази е свещен предмет, който е ново въведение в традиционния Сабазиев култ. Появява се в Молазийския римо-ленитически изток през ранната императорска епоха, за да възпроизведе най-древния слънчев поздрав. Също идея, която я няма в световната наука. Самите Сабазиеви ръце, макар и с благословнатите пръсти и с цялата си предупреждност, ще се окажат превъплъщение на словатния син на великата богиня майка. И Валерия Фол. Този жест, взет от християнското бъдеще на езическата религия, каквото и да означава това, изобщо не се вписва в Сабазиевата вяра и обредност. Към тези факти Сузане Берт, както каза 2018 година, се опитва да сложи един много силен акцент върху предримските изображения, тъй като реално нямаме предримски изображения на Сабазиевите ръце в този им вид с толкова много символи. И видях тези изображения, в които няма как човек да не забележи ето този жест. При това с шишарка в ръце. Релефите с такива изображения имаме в Северо-западния дворец на Шурназирпал II,
9 век преди Христа в Нимрут. Двореца на цар Саргон II, 8 век, края на 8 век в Хурсарбат. И в двореца на цар Синехариб, в самия край на 8, началото на 6 век в Ниневия. Тоест става дума за един жест, който е популярен и в Асирия. Така изглежда на пръв поглед. Когато обаче човек погледне всичките пана с тези жестове, с тези изображения, се оказва, че когато е дадена ръката от другата страна, шишарката е хваната с петте пръста. Но това можеш да го видиш само когато видиш изображенията от другата страна. Първото впечатление е, че имаме наистина един такъв жест. Първото такива изображения, най-ранните изображения са на Ашур-Назирпал, 9 век. Той е човека, който разширява, тук препратка към Урачев, който разширява Асирийското царство, Асирийската империя до Финикия. Там, където вирее пиниевата шишарка. Пиния, разбира се, не само шишарка. И обръщам внимание, че същия този жест ще се появи включително в къснохетските релефи, които са по-към нас, вече Мала Азия, не сме в Месопотамия. Хубавото е, че имаме месопотамски ритуални текстове, в които е казано нещо за тези сцени. Нали? Не гадаят, както ние гадаем. В месопотамските ритуални текстове конусообразният предмет в дясната ръка на крилатите демони е наречен молило. Първият човек, който се е досетил, че би могъл да бъде направен на връзка между тези асирийски релефи и този съд от Могиланската могила във Враца, е Бригите Ку, една германка, в нейна огромна студия, 400 страници цяла книга, но е публикувана като студия, посветена на смъртта и апотеоза в древна Тракия. Тя твърди, че в този случай става дума за сребърен съд за възлияния, който символизира даряване на живот. И последното, което съм предвидила да кажа, за да поставя още повече въпроси и да е ясно, че е трудно да бъдат дадени ясни отговори, това е факта на изключително честата поява на пиниевата шишарка в надгробните паметници от римския период, 2-4 век. Изследователите обясняват появата на пиниевата шишарка, било заради връзката и с култа към Диони, знаете, на върха на Тиаса, на Тирса, прощавайте, на Тиони стои пиниева шишарка. Или заради Атис, любимеца на Кибела, който се превърнал в пиниево дърво след смъртта си. Израз на надеждите за възкръсване и желанието за безсмъртие според Конрад. Свен Конрад в 2004 година. Благодаря за вниманието. Нямам отговор.